Здравейте, Топскотес БГ. Дойде време да дадем тази прекрасна награда. Кукерин G3. Пред нас е печелившия Младен Стоянов. Здрасти, как си? Добре. Как разбра за нашата томбола? Ми е от споделена реклама. От споделена реклама и явно си късметлия. Да. Късметлия си? Щом съм тук? Да. Карал ли си до сега тротинетка? Да, имам. Моя тротинетка, но е стара и случайно вече подменяме с... Да, и вече ще имаш нова. Ами нещо друго да кажеш за томболата, лесно ли участва, лесно ли се включи? Да, много лесно участвах в томболата, доста редовно участвах в томболата. Това, което, нали, по принцип, за да спечелиш, трябва да го правиш. И пожелавам на хората да участват, щом видят. Не добре. къде може да им се усмихне. Добре, ние ти пожелаваме безаварийно каране с тази прекрасна тротинетка. Предполагам се запознават, вече има някакви ограничения, трябва да слагаш каска, да имаш жилетка, в тъмната част на носта да не се кара. Това е на този етап. Добре. Запознат съм. Всичко хубаво ти пожелаваме, успех с новата тротинетка. Ако има нещо, винаги сме на среща. Това е Младен.